за настоящия фестивал на меда, като официални гости са наложили с присъствието си уважаемият господин Йорданов, заместник областен управител, и господин Иван Колев, заместник кмет на община Добрич. Уважаеми господин заместник кмет, уважаеми организатори, уважаеми производители и гости. От името на областният управител господин Нетко Марчев и от мое име поздравявам инициаторите на това утвърдено пазарно събитие в Добрич, фестивала на меда и пчелните продукти, който се провежда под егидата на областния управител. Убеден съм, че и тази година в рамките на 6-то издание целта на изложението ще бъде изпълнена. То ще допринесе за популяризиране на изключително здравословните пчелни продукти и тяхната познаваемост сред населението на Добрич. Пожелавам успех на организаторите, Съюза на българските пчелари, в лицето на областния координатор господин Янко Янков, и благодаря за техните усилия за утвърждаване на тази хубава традиция в нашия град. Вярвам, че представителите на бранша, дошли тук от различни градове, ще предизвикат интереса с продукцията си и ще намерят клиенти сред нашите съграждани. На добър час на 6-тия фестивал на меда! Вижте, този въпрос от последното мероприятие, което проведахме, и сега подготовката на това, за първи път ми задава този въпрос, така че не ми е трудно да отговоря, подготвен съм. Казвам подготвен, защото величен са ми го задавали, защо е нужно для мероприятие. Истината е, че и двете са пчеларски. И толкова, това е то, еднаквото, всичко друго е различен смисъл. Ние правим изложение на пчелни продукти, а на пчеломания пчелни продукти е малко засегнато, всъщност там ходят пчелари и им се предлага консумативи, като препарати, лосъчни основи, като започна от пушилката, центрофугата, кошери и всичко нужно за пчеларство, включително дори пчеломания ми прави впечатление, много го правят. Излагат и в пчеломания, и в плевен международното изложение, и благоговорит на техника, и за пчеларите, пчелините, знаете, пчелите в градини даже си ги поместват пчеларите. И това имаме предвид. Казахте, че няма да ви е комфортно, ако не дойдете тук. Ами, действително е така, защото сега в момента кипи много усилена работа на пчелините и малко е силно казано престъпление, нали, да отложа това, но пък нямаше как да не участвам, тъй като съм от този град и трябва да има и наш представител. Всъщност, вие сте единствения представител на Добрич, дето се вика, измивате срама на града от страна на пчеларите. Не мислите ли, че две седмици след пчеломания това е излишно? Какво да ви кажа? Действително си мисля, че може и да и без това да мине, понеже след пчеломания непосредствено, но това се утвърдило като традиция. Организаторите ще се решат, аз не съм човека. Но пък има хора, които не са ходили горе на зала Добротица, където се устройва, нали, пчеломания. Мисля, че и тук ще има резултати. Какво е новото, което предлагате тази година? Най-интересното в случая? Всичко, което в момента предлагам, то е от последния пчеларски сезон. Така най-новото и най-доброто според мен е един апикомплекс, който за жалост вече така приключиха ми част от суровините, с които го приготвям. Това са 5 пчелни продукти, събрани в едно: пчелен мед, пчелен прашец, пчелно мличице, търтиеви личинки и прополис. Търтиеви е хомогенат по-скоро, така е прието да се казва. Той е непознат, но пък е
особено добър за нервно-депресивни състояния, постоперативни, при тежка физическа и умствена преумора, така се препоръчва. Това е нещото, което аз уважавам най-много, понеже е събрано всичко в едно. Поканете нашите съграждани да дойдат тук при вас. Ами нека да дойдат, за да опитат истински мед, директно от производителя и да познават вече от тук нататък истинския продукт. Защото в не за една част, може би за всички търговски вериги, то там не се предлага истински на 100% чист натурален мед. Казвам се Пламен Петков от Габрово съм. Прополисови кремове с билки и етерични масла. За рани, сгаряне, напукани петираци, говорите на шевени, козметични, клеева, текстура, катки за нос, лосион за коса. Много широк диапазон, спектър, да. А за първи път ли участвате тук или не? Четвърти или пет. За четвърти или пет.